Астрокъсметчета за 14 август. Овни, не драматизирайте, съсредоточете се в работата си. Телци, разгледайте ситуациите нестандартно, от друг ъгъл. Близнаци, отстранете хора, които ви досаждат. Раци, не бъдете прекалено взискателни към хората, които ви обичат. Лъвове, опитвате се да контролирате някого, ще го изнервите. Деви, доводите ви дразнят околните, проявете дипломатичност. Везни, ясно заявете позициите си, ще ви отвори врати. Скорпиони, не преувеличавайте дребни проблеми. Стрелци, поемете отговорност за думите си. Кози-рози, поканете приятел на кафе, ще ви даде добър съвет. Водолеи, бъдете внимателни и разчитайте само на себе си. Риби, свалете розовите очила за ваш близък, използва ви. Ваша Лия.